Нощта след операцията беше много тежка. Почти не съм спал. Много ме болеше самия крак. Не мога да се завъртя, трябва да спиш само по гръб. Имах много добри индикации, че всичко е минало успешно. Всичко мина много бързо, неусетно, докато ти сложат опойката и ти заспиваш за 20 секунди, не усещаш нищо и след това изведнъж се събуждаш. И половина. 50,5. Тук в отпуснато сме 57,5. 7 см. Деня на операцията, честно казано, бях малко притеснен. Трябваше да оставя всички нужни документи за операцията и моите изследвания. Малко по-късно съм вече пред операционната и чакам да ме настанят. Стаята изглеждаше приятно и имаше всичко нужно. Сложиха ми абокат и система и няколко часа по-късно ме викнаха за операция. Без да се усетя, вече се бях събудил в леглото с чисто ново коляно. За щастие, имах посетители след операцията и много се зарадвах да ги видя. В стаята имаше огромен телевизор, на който успяхме да гледаме и мачовете от вечерта. Ето как ми изглеждаше и кръка на следващата сутрин. Вече е ден номер 2 след операцията и сега чакам да ме вземат за физиотерапия. Общо взето днеска ме изписват и вече съм си вкъщи. Казахме да дойда на няколко физиотерапии следващата седмица и след 12 дни махаме конците. Т.е. на 21 юли ще се махнат и като трябва да идвам тук периодично, за да се слагат нови превръзки и да ме наглеждат как се движи състоянието ми. Честно казвам, за момент съм много доволен през си тук. Ако някой ще се оперира някъде, препоръчвам със сигурност това да е място, Евровита. Много съм доволен от всички специалисти, медицинските сестри, целият екип просто са на много високо ниво. Честно казвам, първата нощ почти не съм спал. Много ме болеше самия крак, не мога да се завъртя, трябва да спиш само по гръб. Беше доста кофти, може би да съм поспал сумарно 2 часа. Да има там. Аз качам много. Чакай, иди първо да пускам. One eternity later. Става, отива малко напред някакси. Смисъл? Кажи. Здравейте, приятели! Днес е ден номер 5, 14 юли и какво се случи до момента? Честно казано, нищо интересно. Основно почивам вкъщи. Петък ни изписаха от болницата. Честно казано, всичко мина много бързо, неусетно, докато ти сложат опойката и ти заспиваш за 20 секунди, не усещаш нищо и след това изведнъж се събуждаш на леглото, в което сте настанали първоначално. Какво да кажа, много съм доволен от всички специалисти в клиника Евровита, съответно и доктор Краевски. Имах много добри индикации, че всичко е минало успешно. Нощта след операцията беше много тежка и не спиш. Честно казано, все още не мога да се наспя като хората, но успявам да поспивам. А вече на ден 5 повече мога да движа крака, не да го сгъвам, по-скоро да го движа. Имах до момента вече 2 физиосесии, като едната беше на деня след операцията, която те представляваше, честно казвам, само пускане на ток и като едно компресиращо кълъвче, което също ти изстудява и крака. Общо взето това са били и 2 физиосесии. Втората физиосесия направих вчера, понеделник, на 4-тия ден от операцията и отидох и да ми сменят и превръзката. Какво мога да правя в момента? Стоя с шината вкъщи и почивам основно. Днеска, честно казвам, може би най-така активния ден от гледна точка на да се опитвам да правя някакви упражнения и да се движа повече вкъщи с самите патерици, просто да свикна. Мога да стъпвам на десния крак, но не и да си отпускам тежестта. Все още ме е страх и го чувствам доста не на място, така да кажем. За момента не бързам. 1 месец трябва да съм с патерици и с шината. На 21 юли ще ми махнат конците, което е всъщност другия вторник, след една седмица. До тогава обмислям да съм направил поне още 3 физиотерапии в самата клиника и след това обмислям да започна с Цецо Ценков от Кинезо и вече с него да действаме заедно по
самото ми възстановяване. Обещавам ви, че ще направим много готина поредица за канала, да документирам детайлно процеса. Просто тези дни съм по цял ден вкъщи, имам много свободно време и през повечето време гледам основно футбол и хора как се възстановяват от кръстна връзка. В момента това са ми интересите, доста е скучно, но се радвам, че има хора до мен, близките да ми помагат. Много съм благодарен на тях, че са до мен и ми помагат. Взех си 2 седмици болничен, това беше минимума, който можех да взема. Опитвах се да си раздвижа малко повече крака, но все още не мога примерно да го вдигна прав от самия таз. Не мога да разбера дали е някаква вътрешна лимитация или просто не мога физически. Предполагам вече утре или в други ден ще ми е малко по-лесно, ще мога по-адекватни упражнения да си правя вкъщи. Като основно го държа на високо самия крак, слагам олет от време на време. Това е честно казано. Гледам да се храня доста добре, не ям почти никакви глупости. Да, позволявам си някакви малки неща, но в рамките на нормалното. Гледам да се храня както се храних преди. Може би малко съм намалил калориите. Осъзнах, че съм свалил може би 5 кг, откакто съм се контузил изобщо, което да кажем, че е нормално. Загуба на мускулна маса, по-малко движение. Аз съответно си намалих и доста калорите, като се контузих, така че това също най-вероятно е оказало и влияние. Ще се включа пак някой друг ден, когато има нещо по-интересно за споделяне. Здравейте, приятели! Днеска е ден 14 след моята операция и се чувствам доста по-добре прямо първите дни. Реших да направя ново включване, понеже тези 14 дни почти не съм снимал някакви неща. Предимно съм гледал да си почивам, да си изпълнявам упражненията вкъщи, да правя упражненията също, които са ми задали по време на самата физиотерапия. Честно казано, за първите 10-12 дена възстановяване ти не можеш да правиш почти нищо. Особено в моят случай, когато аз съм с кръстна връзка и 2 щити менискус. На какъв етап от моето възстановяване съм? В момента мога да си сгъвам крака активно, може би на 30-40 градуса, нещо подобно. Вчера ми свалиха конците, също успях да го запиша на видео. Разбрах, че не боли. Не, само щипване ще усети. Добре. Защото трябва да издърпваме конеца, за да го срежем. Но това ще усеща. Малко се накосам с... Да. Сега тук е възможно малко да те заболи, защото конците са малко по-стегнати. Добре. Тук пише. Супер. Сега ще сложа ни лепенки, утре ще ги махнеш, чакай. Добре. И намалиха градусите на шината ми на 30 градуса. Общо взето това ми е така като отправна точка на възстановяване. Не мога да правя, честно казвам, супер много движения с самия крак си още. Най-големият ми прогрес, че мога да го вдигам от тилен лек, в смисъл да си стягам самия таз, хипфлексора. Но още ми е доста трудно и усещам едно опъване. Какъв е плана за днес? Ще ходим пред Цецо. От днеска започвам с него. Той да ме види в какво състояние съм, какво мога да правя и вече да решим с него какъв ще е плана за времето напред, тъй като все още съм, да кажем, в тази най-острата фаза на след операция. Вчера също имах, след като ми махнах конците, си говорих и с доктора. Ще направим отново преглед малко повече от месец след операцията и ми каза, че до 17 август да си стоя с патериците и с шината, което съответно е повече от един месец да съм с тях и само да си смъкна шината на 60 градуса на 20-я ден, т.е. да ги увелича в случая де. Общо взето това е като новото при мен в ситуацията, нали, как се движи възстановяването ми. Какво да ви кажа, първите 4 дена са най-тегави, усещаш много болка. Честно казано, аз не съм използвал много болкоуспокоящи, защото знам, че те доста тровят самия черен дроб. След 4-я ден може би не усещах вече толкова болка, по-скоро имах опъване в самото ми задно бедро, защото оттам съответно ми взеха сухожилие и в един момент започна и прасеца да ме боли, като ми излязоха и хематоми около самата рана, около операцията на коляното. И тя ги мажа с репарилгел по препоръка на физиотерапевтите от самата клиника. Общо взето е това, честно казано нямам какво друго много да ви споделя.
Предполагам, ще става все по-интересно с напредването на моето възстановяване. Да, кофти е, че е през лятото, но за щастие успях да отида на море преди операцията и си изкарах доста добре. Гледах световното, почивах си основно на дивана, на леглото на дивана, така ги редувах. Но честно казано съм изненадан колко добре приемам нещата за момента и че се държа здраво. Хората, които ми казваха, че всъщност е повечето от възстановяването е в главата ти, а не толкова физически, може би е вярно, да, и то особено за първите седмици. Ако сте човек, който е в същата ситуация или положение, или му предстои нещо подобно, това го имайте предвид, просто се държте здраво. Имайте си човек, с който винаги си обсъждайте, примерно ако сте се оперирали заедно с някой друг на същия ден, поддържайте контакт, дръжте се отговорни един към друг, да видите и той как се движи. Мисля, че това доста помага също. И естествено да има човек до вас, който да ви помага в първите седмици, защото много от ежедневните ви активности няма може да ги изпълнявате сами. Трябва да имате някой човек до вас. Няма да бърборя повече, мисля, че е достатъчно това като включване и ще се видим пак някой друг ден. Вкъщи тези белези е супер важно да ги раздвижваш. То ти е горе-долу добре, еластичен е. Ти си, виж, сковани. Самата кожа е, особено е то тук най-вече, той е скован. Да, това е най-голема. Еластичността на кожата трябва да стане както на другия крак. Да ходиш. Вече, щом сте махнали конците, значи е безопасно да започнеш да масажираш около белезите. Хубаво да си измиеш ръцете преди това. Те като са запечатани, че не е проблема, но... Аз съм цикатридина, но по принцип по-добре е това, което ти имаш там, Скарекс или... Просто фащаш и почваш с умерен натиск около белега. Напречно, може да минаваш и през белега. Не е проблем, болка няма да Не. Може и през белега да минаваш, може някакви кръгчета да си правиш, няма правило. Ете лека по лека да започнеш да раздвижваш кожата. Добре. Това е хубаво да си го правиш всеки ден по много. В ежедневието, пак докато работиш нещо, като сетиш, масажирай. Всеки път ли да го минавам с такова? Поне един път на ден. Да, ще гледам поне 2 пъти сутрин и вечер и през останалото време само ще масажирам. Вземе са сантиметрия, смело тибиотуберозите, средата на бедрото ти е някъде на 29 см. Ще те татуирам. Добре. 29. Малко да го пуснат, без да го стягаш. Пуснато сме на 50 и половина, 50,5. Тук в отпуснато сме 57,5, 7 см. Но това до голяма степен участие на атрофията, да. Участие мускулна инхибиция. Генерално като имаме операция в илток в ставата, мускула губи тонус много бързо и се инхибира. След операция на предна кръстна връзка най-важното нещо за пациента е да възстанови пълната екстензия. Активно и пасивно. Така че екстензията това е разгъването на коляното, така че първото упражнение, което започваме, някаква възглавница се слагаш вкъщи под петата, гравитацията сама си натиска коляното надолу. Пробвай тук да стегнеш бедрото доколкото можеш и пускаш. Стягаш, задържаш няколко секунди, пускаш. Опитвай се, стягайки бедрото, да натискаш коляното надолу. Също така. В рамките на болката, в някакъв лек дискомфорт може да работиш. 3-4 от 10. Не трябва да се усилва дискомфорта. Да. Даже му усещам. Май не мога да избутам. Добре. Ако няма дискомфорт, стиска яко и бути силно надолу. Да. Колко повторения? Много. Да. 50 повторения на ден. Нещо такова. Да. Това е първото упражнение. Второ упражнение. Имаме супер важно да подсилваме силата на квадрицеса. Така че правим straight leg race. Дигаме прав крак нагоре. Добре, и пускаш, значи дигаме до към 45 градуса. Добре. Добре, и връщаш. Опитай първо да натиснеш надолу коляното, задръж го надолу и дигни. Окей, и връщаш. Тоест не просто да дигнеш, ами натисни надолу, да. Тогава дигни. Така, и пускаш. Много му пъва. Където пъва? Ами тъй като стегна бедрото и вдигна, точно. Цяло на самата връзка, където. Добре, в лек дискомфорт може да работим, не трябва да се усилва. Да. Стъпал ти в контрашпиц и завърти целия крак леко навън. Да работиш малко повече за вас медиалис. Добре. Окей. Най-идея по За третото упражнение сме сложили шината, защото Румен има шелове на менискуса.
И като имаш йога на менискусите, се ограничава стъпването на коляното и се ограничава това колко трябва да сгъваме коляното първите няколко седмици. А вече ортопедите казват колко време. В неговия случай първият един месец не трябва да го сгъваш до край, като постепенно, в момента сме на 30 градуса втора седмица. Да. След операция в момента сме на 30 градуса може да сгъваме, постепенно ще дигнеш на 60, както са ти казали на ортопедите. Искаме в момента да работим в този градус, който в момента можеш. Така че давай сгъване на пета, heel slide. Окей, отпускаш. Окей, отпускаш. Това ти е. Много basic упражнение. Тук според симптомите. Отново 3 серии по 10-20 повторения. Нещо такова. Супер е важна силата в прасеца и особено той, когато няма да може да стъпи следващите един месец на него. Помпичките са ясни, но трябва нещо по-силно да се прави за този прасец, така че бой колкото можеш надолу. Не очакваме да има някакви болки. Да. Да, така че това мога да правиш по много пъти с ластик. И с два ластика, и ластика. Да, прогресирай го. Това така, 3 по 20, 3 по 30, много. Ако усетиш някакво паране, хубаво е това да усетиш някакво паране вече. Да. Мускула. Мисля да се натоварва. Последно упражнение, искам да подсилвам все пак хамстринга и глутеуса, особено защото имал графта съм го взели от семите тендинози от задното бедро, така че трябва да подсилваме по някакъв начин този мускул. Вариант, в който не може да сгъваме коляното е да правим glute bridge, ще сгънеш лявото коляно, примерно толкова. Дясното го звъни колко ти позволява шината. И от тук дигаш дъто нагоре, може от лакти. По принцип. Това е. Дигаш нагоре, дискаш с петата. Според симптомите не би трябвало да има много болки. Да, приятно. Може да има някакво дърпане в задното бедро, все пак. Има, да. Ама е добре. За графта не трябва да се усилват болките. Като се усилват, почиваме. После пак 3 серии по 20, 10-20. И като цяло това са най-основните упражнения, които Румен трябва да прави на този етап. Като те, разбира се, от Евровите са му дали един лист с други упражнения, които трябва да прави. Аз съм му казал, че това, което си хареса от тях е чудесно и може да го прави също. Но да набляга на тези, които аз съм му показал днес. Цяло няма причина да се възстанови. В момента основната ни цел е да върнем пълната екстензия в коляното. Активно и пасивно да мога да разгъва до край. Това е най-важното, което вече като си седи оттока ще стане. Доволен се, значи. Да, това, което виждам, наистина имаше малки са ти белезите, нямаше твърде много хематом, не ти е много голям хематома. Тока не е твърде голям, компресионен чорап също помага, така че да. По принцип аз това, което съм чул за хора, които са оперирани от предна кръстна връзка и менискус, че ги фиксират 4-6 седмици, не правят абсолютно нищо. Това предполагаме е голяма грешка. Да. Вече съвременните проучвания за физиотерапията препоръчват да се започне възможно най-рано след операция на кръстна връзка, на менискус. Така че още на първия ден буквално трябва да се започнат някакви упражнения. Както виждаме, в случая това са някакви упражнения, да вдига крак нагоре, да движи глезени. Трябва да се започне нещо, не трябва да се лежи само или апарати. Между другото, ние тук също имаме лазери, електростимулация. Електростимулация може да се прави, между другото. Ние днес не направихме, но по принцип лазери, магнити, ултразвук, такъв тип, друг тип апаратура за загряване нещо си. Не е геймченджър, може да се прави с цел някакво отпускане на тъканите, окей, но наистина упражненията са основното нещо, което трябва да се прави на този етап. Така че да, хора, действайте и колкото по-рано усетите, че може да движите коляното или ви предпишат упражнения, спазвайте си ги, правете си ги, защото най-важното е, както казахме, може би да върнем екстензията най-вече. Това е. Следвайте ни, защото ще качваме първа много видео в поредицата, цялото възстановяване от А до Я, така че на това ще става още по-интересно. Ево.